фризера е готов. Здравейте, почитатели на кулинарните изкуства! Днес ще ви приготвя плодов сладолед. За лятото е много приятен. И така, гледайте самата рецепта. Сладоледа е без захар. Използваме захарите на самите плодове. Имаме банан, който ще го нарежа на ситно. Така. Имаме авокадо, което се използва за гъстота на сладоледа. Имаме 3 форми. Много са сладки и приятни. Малко сини сливи. Предварително ще сложим мед на вкус. Знаете, че това е естествена захар. Имаме и боровинки. Малко малини и орехови ядки. Ще поставим и кисело мляко, едно от което е седено кисело мляко за по-хубава гъстота. Така, 3 лъжици. И обикновено кисело мляко. Пак 3 лъжици. Плодовете ще ги миксираме. Ето ги. Гледката е много приятна. И се получи смес с много хубава гъстота и текстура. Поставям тая смес в една чашка, която след малко ще поставя в фризера за половин час, да може да се стегне. И след това ще опитаме вкуса. Надявам се да бъде хубаво. Така. И отгоре за красота ще бучнем една китка мента, лютива мента. Сладоледа вече е в фризера. Трябва да изчакаме половин час и след това ще го пробваме.